Е! Романа Незабравима любов. Аз съм диджей Басо и с този роман ще ви разкажа моята история. Хайде започваме! Един ден седях в кафето и какво да видя? Едно прекрасно момиче минава край кафето и аз без да се замисля кухнах след нея, без да платя сметката й. Сервитьорката след мен: извинявайте, забравихте да си платите сметката, но аз не чух нищо, само следях, за да стигна до момичето. След като я стигнах на спирката, направо езика ми се схвана от красивото й лице. Събрах кураж и я попитах: може да се запознаем, и тя ми отвърна да. И аз направо отлетях от радост. След време ние почнахме да ходим. Аз я обичах до безкрайна любов. Аз си мислих, че и тя ме обича също така, както и аз я обичам. Но след време почна да не ми вдига телефона и аз, учуден, отидох да я видя дали е болна, но какво да видя? Както минава край кафето, тя и едно момче се прегърнали и се целуват. Аз направо паднах в шок. Като отидох при тях и казах: аз ти отворих сърцето си, а ти го затвори без да ти мигне око. И от тогава нито се влюбвам, нито вярвам на момичета, защото едно от тези момичета нарани моето сърце и от тогава моето сърце страда от незабравима любов. Диджей Басо и Романа Незабравима любов. Хайде! Адиос!